Номер 27, наши триор отбор, Само Слоге! Как? На здраве, живи и здрави да сте! Мача ще има гол. А има 4 кръга. А тия къде са да ловиш пред нас? Да, 31. Ама тия са сложили моментното. Първото по време резултатът, който говори, е добър. 1-0 за нас. Тия 3 точки. Този матч фактически много ни е важен на нас, защото борбата за оцеляване между нас, Ловеч и може би Перник ще е до края. Надявам се така второто по време да имаме превес, за да можем да осъществим контрол върху играта и да трите точки си не е важно. Доколко се чувства липсата на Мартин Тошев, най-изявеният футболист? Мартин Тошев чувства се неговата липса, защото той е едно лице за Б групата, което вдъхва увереност, вдъхва самочувствие на целия отбор. Така че за мен поне лично осезаемо се чувства неговата липса. Надявам се, впрочем, мисля, че минаха арбитражните комисии, но определено усеща се неговата липса. Много се усеща. Хареса ли ви първото по време? Какво очакват от второто? Перфектно. Спортисти със сигурност ще победят според вас? 2-0. 2-0, конкретен точен резултат. Да се пробвам ли да заложа на точен резултат? Залагай къщи, какво искаш, колеи, всичко залагай. Добре, много ви благодаря. Вие какво ще кажете, господине, за матча? Надяваме се Своги да бие. Добра игра показаха през първото по време. Да. Абсолютно, благодаря ви, успех и на здраве, всичко добро. С част от верните фенове на Локомотив Горна Оряховица разговаряме на полувремето. Какви са впечатленията ви от първото полувреме и ще имат ли сили футболистите на Локомотив да обърнат матча, господина? Ще имат сили, надяваме се, все пак 1-0 за Своге, но се надяваме, че второто по време по-добре ще се представя. Всички заедно с автобус ли пристигнахте в Своге и как беше пъти, предполагам, дълъг и изморителен? Не, ние сме в София живеем, студенти, така че... Но верни привърженици на Локомотив Горна Оряховица, нали така всички? Да, всеки мач пътуваме, където и да е. Здравейте, от втора лига БГ снимаме, усмихнете се, благодаря ви.